Да, бе, Фладурка, ма естествено, че е така. Ма как ще им обръщаш такова внимание ти? Ма я ни се занимавай. Искам нещо да ти кажа, бебе, айде стига вече, после ще говори с Миленка. На сватбата? Е, не. Стига, цял ден клюки, бе. Ма скъп грим беше, а? Беби. А? Искам да ти... Чакай малко, е... И била е по-хубава. Е, не, аз направо не знам. Стига вече, Смилена, цял ден глупости ти. Айде, оп, във водичката. Ма какво правиш, бе, как? Е, така, защото искам малко внимание, имам нещо за тебе. Ма как ще ми прекъсваш ти разговора? Ми имах нещо за тебе. Искаш ли сега аз ти прекъсвам твоя? Беби, какво да прави с лаптопа, има? Да видиш какво е, да видиш. Ама... Кво ама? Нас... Чисти Свети Валентин! Това си я може ли се залепя да донеса текстото? Ще го донеса. Оли! Беби, взела съм лепачката си, аз сега ще го оправим, няма да се притеснявам. Стига, няма смисъл. Заповядай. Здравейте на всички, аз съм Стан и наближава най-влюбения празник в най-влюбения месец, Свети Валентин. Независимо дали го празнувате, нали не го празнувате, насякъде е пълно с влюбени двойки. Така че ако приятелят или приятелката ви са решили да ви изненадат по малко по-нестандартен начин, не бързайте да реагирате импулсивно. Най-лошото на Свети Валентин е, че по принцип съвпада в този грипния сезон, който е сега и не е изключено да ви се случи нещо е такова. Здравей! Ой, Кондю, ти дойде, бе! Краси! А, Кондю, може ти викам Кондю? А защо? Защото винаги съм имала мечтата и фантазия да ми дойде един красив мъж, дето се казва Кондю. Поне да се казваш Кондю, може ли, бе? Ами той ти не мясаш много на снимката. А, да, като от различната светлина е един по различен начин, бе. Ага, до... Малко съм... Заповядай, това е за теб. О, Бело, много обичам аз. От малка много ги колекционирам, бе. Мамите ми ги дава и е така си ги търкам. А! О, пукнах го. Да. Представете, от косата ми мамите вика, че ми е много твърда, като свинска четина била и каквото пипна се го пукам. А, май от брадата. Ади, не ми е поникнал някакъв косъм. Ага. Оф, айде идва и ме целува, знам, че за това си дошъл. Айде, давай. Ох, много страстна целувка, бе. Горя с майки глътнах дъвката. Не, бе, два очи съм хремава, ми върват крачки. Освен, че на Свети Валентин има двойки, които преклъщат трудно целувката, има и такива, които си съобщават грандиозни новини, които променят живота им. Обаче, няма обаче, вижте сцената. Беби! Да. Честит Свети Валентин. Имам изненада за теб, но не знам как ще я приемеш. Директно давай. Ай, аз съм свикнал на лоши новини. Директно. Не тъй срам. Не махай го това. Не тъй срам. Точно сега ли намери това? Не, да ме е срам. Сега ли точно ми го поднасяш това? След две седмици аз бях на антибиотик. Не тъй ли е срам, бе? Изпил съм издумкал тук три бутилки с сироп за кашица. Гърлото ми без цялото на гнойни такова. Да. Не можех да дишам, не можех да ям, не можех да спа. Влачих се тук като бял бродник през нощта. Да. Ти мен питаш ли ма как съм съгърчил, как съм спал? С натрапчиви мисли. 37,8 като вдигнах, как съгърчих, ей така. Един леген тук с водата съм правил и ти ми цъфваш сега, след като тъмън се оздравях, изкарах зелените секрети. Ти ми цъкваш с хови. Кови. Положителна. Ма това не е това. А какво е? А, грипа? Или бе? Още по-зле. Още по-зле. Хората са мъкнат с него 2-3 седмици. Мен ако ма фани повръща, знаеш, че ми излиза от устата и от носа, не мога го спра, бе. Ми ако пръдна и се насира по едно и също време, тръгна да повръщам над кенефа. Случвало се е. Да, друго нещо. Гана, ами не, свински грип. Сега ще подскажа какво е. Гледай. Аз стомашен. Еми аз, като ти казах да пиеш пробиотици, няма то почна, ето, ти ма целова с нощи, аз усещам, си тялото си го познавам най-добре. Почва да ма тресе, аз усещам едни сухота в гърлото, въобще лигавицата ми е... Глупчо! А сега като легна, пак ти ще видиш. Млъкни малко, виж какъв тест ти давам. Какъв е този тест? По-далече с това ще ма заразиш, ще ми далече с маска. Ами това е тест за бременност, да ти кажа.
Сериозно ли? Сериозно. Биби, те тъгушно, че си мера температурно чупа така. Много се радвам, много се радвам, Знаеш как се прави този тест? Не. Айди, преди да мацилуваш, да си измиеш цяла стата. Нали? Айди. Сега, предварително се извинявам на цялото мъжко съсловие, обаче нас много ни е страх да не настинем и 37,8 е много висока температура. И не, никой не е бременен, това беше само за сцената. Сега вижте следващата олегнала българска двойка. Стави! Каже! Абе, виж на новите съседи как мъжа като отива на работа днеска за Свети Валентин, той целува жената. Много се обичат. Ама жена, голяма си клюкарка, ма цял ден стоиш на тоя прозорец. Никой не мога пръдни в тоя вход без ти да разбереш. Не, не съм голяма клюкарка, само... Нали трябва да видя, бе, нови хора са дошли да ги опозная. Днеска е празник, бе, Ставри. Ти нещо направи ли за мен? Какво искаш аз да направя, ма? Я кажи, не ти ли сига, че хвърлих буклука? Ми нещо мило да направиш някакъв жест на любов, аз така... Ще бъда нещастен, ще почна да търся на други места това, което ми липсва. Се нещо ти липсва, бе, се нещо искаш. Кажи какво искаш? Не, добре, виж, той как като тръгва за работа, целува, бе, Ставри. Ти що не правиш така? Как дойда сега да си у нас? Жената първото, което аз не я познавам. Ох, Ставри, с твоя хумор, просто ти внимавай, защото не знаеш кой ни оправя водопровода в нас. Между другото, не е никак лошо по някой път да правим жестове към своята половинка, независимо дали е на празника или не, примерно да сготвим някаква изненада. Това. Честит празник и на тебе, бе, Пепи. Живи и здрави, все така да се обичате. Вкъщи ще сме, романтична вечеря ще му права. Да, пица как? Как какво? О, не, аз ако му направя пица, нали знаеш, че това ще му е последната вечеря с мен? Айди тогава, весело изкарване на вас и ще се чуем. Айде, че той идва, чао! Идвам! Заповядай. Честит Свети Валентин. Честит Свети Валентин. Много хубаво ухае. На да. Пица. Да. Готвила си. Айде, дано да ти хареса, да ти е вкусничко. Ти ли казваш, че я правила? Mm-hmm. А това? Тон! Айде, де! Добре, де! Малко е стинала. Кога каза, че се е правила? Ох, ми то ми на някакво време. Ха-ха. Касва бележка. Аз не знам. Пица Маргарита, бяло брашно, София Мелк. Супер е! Дано си дава бакшиш на куриера. Аз нямам нищо против поръчената храна. Важното е да има с кой да я споделиш, защото не всеки на празника има половинка. И понякога това е тъжно. Честит ден на влюбените. Аз съм тук с милото. Дойде да ме изненада с есени луксозни скъпи подаръци, защото нали, той е човек с възможности. Казвам я да ни сафукам, да ни сафала с него, ама... Нали, има яхта, само ви кажа, за 2 милиона на Карибите. Щял да я кръсти Дезда на мен и да си цепим в моретата с нея, ма. А па да го видите само как плува с китовите на Малдивите, оли. Ама не иска да се снима човека, момчето. Не иска да бъде популярен. Той си има име, целият град го знае. Не къд вас, гастарбайтер. О, и сега ще ме води на скъп ресторант, нали, мило? Не отговаря, много и загадъчен е. Държи си гарда, да не е къд вас, Мишка, айде. Ех, Славке, що лъжиш така орта, бе, майка? Много е жалко това. Ох, майко, 10 хиляди пъти съм ти казала, че не съм Славка, а Дездимона. Са научи дъщеря ти е известна. Оф, как пък на теб ни ти се удурди за един мъж, бе, чедо? Майко, сега ли ще го водим и ни този разговор? Нали знаеш, че на успелите жени, еманципираните, дето вади ми пари, че дето сме известни, трудно се одисва на мъж. Все бягат от нас. Бягат, все пък от тебе бягат. Айди, молица, давай, сипвай от ная леща, че огладнях. Па, то няма, но ще си опраскала цялата тенжура. Не.
Вижте какво, не е задължително да имате половинка, за да се чувствате щастливи, дали на празника, без празник, се тая. Така че ако сте сами, винаги може да гледате последните ми видеа от тук, да си поръчате някои от романите ми, макар че там има доста любовни драми. Оф, не си помагам добре, тук абонирайте се, това беше всичко, ай чао. Майко, 10 000 пъти съм ти казала, че съм Славка. Диздимона се казвам, свикни, вече известна дъщеря ти. Ма това е много жалко. Огледалото! Няма право страна.